Как числата и мантрите помагат да излекуваме и тежките болести? Лечение с кодове е уникална порода си книга, която ще ви даде знанията на висшите учители на човечеството. Според книгата, кодовете могат да излекуват различни видове рак, да изчистят магия, от нея ще се научите да зареждате водата и да получавате сребърна вода. Всяко число от кода е не такова, каквото познаваме в математиката. То носи определена частота на трептене, носи информация, така наречената числова вибрация. Не забравяйте, напомнят авторите, че качеството на живота ни зависи от качеството на мислите. Умът е главният виновник. За всеки един орган и оздравяването му има поредица от числа. Код, който може да помогне за подобрение на функционирането на този орган. С напредването на медицината, ние забравяме какво имаме като наследство от нашите деди а именно умението на човек да се самоизлекува от различни заболявания. В тази книга Лечение с кодове ще научите още за това, как да засилите имунитета си и да бъдете по-жизнени.